съм от Лудар, тук работя в това село. За първи път такъв кмет виждам, който взима участие във всяко едно начинание. Тия дни няма значение дали е с работни дрехи, дали е с специални, винаги е тук на обекта, от сутрин до вечер. А вие работите тук в тази фирма и го наблюдавате? Интернет и го наблюдавам, да. Даже му казах, че ще го снимам лично, за да го кача на страницата на Facebook в село Рударци, за да се види, що за човек. Добре, ви отхвам.